Знаете ли защо босите обувки стават все по-популярни? Ето истината. Разширена предна част и Zero Drop. Босите обувки имат широка форма и равна подметка без повдигане. Това позволява на пръстите да се движат естествено и увеличава комфорта. Активиране на мускулите. Под стимулирането на нервните окончания и мускулите в стъпалото се развиват и укрепват, благодарение на активно движение. Подобрена стойка и баланс, Zero Drop конструкцията подобрява разпределението на тежестта, намалява натоварването на гърба и ставите и подобрява координацията. По-малко болка и наранявания. Ходенето с боси обувки обезпечава меко стъпване, предпазва от болки и намалява риска от травми. Не е само мода, босите обувки предлагат свобода, комфорт и грижа за здравето на краката ви. Те наистина променят начина, по който се движим. Харесайте видеото, ако ви беше полезно, абонирайте се за още полезни съвети и споделете с приятели, които се интересуват от боси обувки.